Здравейте на всички в нашият пети ден от мини-маратона как с лекота и удоволствие да спра своята зависимост от цигарите. В тези дни ние говорихме или аз ви разказах моята история за цигарите. Какви пречки съм преминала, през какви трудности съм преодоляла и защо волята не работеше при мен. С това нещо през тези 9 години аз намерих начин как с лекота и удоволствие да помагам на останалите хора, които искат да променят живота си, а именно да спрат своята зависимост. Не забравяйте, че ако вие не калявате волята си, няма как да имате и изобилие в живота си. Защото парите обичат сигурност и ако вие не можете да ги задържате, а само да ги изкарвате, никога няма да имате изобилие в живота си. Така че първо трябва да променим това, като премахваме нашите зависимости от нашия живот. Какви зависимости можем да имаме, освен цигарите? Можем да имаме към алкохола, може да имаме към храната, може да имаме към хората, може да имаме към вещите, можем да имаме всякакъв вид зависимост, дори и към телевизора. Така че вижте какви зависимости имате и започнете една по една да ги махате от живота си. Ако наистина искате да промените него в добра посока, да имате всичко това, което желаете. Желанията се сбъдват, когато започнем да променяме себе си, а не другите отвътре навън. Та пожелавам ви успех. Разбирам, че в тези 5 дни няма как да обхванем абсолютно всички теми, които исках в този мини-маратон, но тук ви дадох основата, която да ви помогне. За начало, например, ако ви е трудно, дайте обед за да спрете цигарите. Например, в името на това да си купя нова кола, аз спирам цигарите. В името на това жена ми да е по-красива, аз си спирам цигарите. Всичко това, което ви вълнува, можете да си го кажете като обет. Това работи безотказно. Също така и за привличането на изобилието. Не забравяйте, че трябва да започнете от вашите зависимости. А ако искате много повече надълбоко да работим, да видим какви са вашите вярвания, ограничения, кое е това, което ви спира, кои са вашите страхове, които ви спират да спрете цигарите, можете да се запишете за лична консултация с мен или да се свържете на лично съобщение в Facebook, YouTube, TikTok или Instagram. Пожелавам ви една успешна нова 2026 година и нека всички ваши желания се сбъднат. До скоро! Обичам ви!